Пишат ми да те питам за Крим. Кажи за Крим. За кое за Крим? За Русия? Ами за Крим, да. Какъв е Крим? Вероятно трябва да кажеш какъв е Крим. Какво да ти кажа за Крим? Поред мен Крим е ескимоски. А? Крим е на ескимосите. Според тебе какъв е? Чия е Крим? Не знам, аз знам, че ще е на Русия. Кое ще нарисуваш? Политическата коректност ли какво? Това не мога да ти го кажа. Добре. Добре, по-млад си сега, по-млад си. Още можеш да караш, да въртиш волана. Значи... Мама го върта и други работи върта. Мамата съм си ебала. Добре, ти за свещите каза с нощи, обаче аз пак ти казвам, това е сериозно вече. Внимавай с тия неща, защото те са за тия работи, дето да се занимаваш с магии, са малко опасни. Просто внимавай. Аз те виждам, че ти си добър човек. Добър човек, си не си лош, но внимавай. Какво? Това моето, каква магия е това? Това не е магия. Абе... Те си го представят така.